Да. Къде е другото къмбе? Не знам. Ето го Крис тука. Чакам да видим другото къмбе, дали е го там горе. Те къде се спамват? На спална ли? Не! Ма! Бутнах се Дани в бързо да цистерната. вземе къмбито. Не, то гръмна, бутнах се в цистерната. Го няма тука. Ръд за нищо, мамо. Тука ли ви трябва да се спамне? Да. Чакай малко. Ама нема, Дани, нема. Чак Ако се. искаш метни чопара. Мога да го поправя! Не! Вече не мога! Чакай. Гръмна! Можех да го поправя. Андро, сега ще ни дигна супер нависоко. Искам ти да скочиш и да падаш надолу без парашут. Хъмбито спал... И аз се опитам да те настигна. В смисъл, че лета с главата надолу, ще се опитам да те настигна и се фана. Окей? Дани малко мласт през това време. Ще ми се спръснат тъжат. Чакай, дигна достатъчно нависоко. Вече сме долу. Така, Ти да дигнеш, аз след това нема, мога го дигна. така. Готов ли си? Да, аре. 3, давай. Ти много бързо падаше!